Сега искам да ви прочета малко от преговора на книгата за духовното развитие, пътя за духовното развитие. Увлечението ми да изучавам човека във всичките му аспекти, да надниквам в природните дарове, да се вглеждам в космическото пространство и да търся връзки и зависимости ме провокира да създам настоящата книга. Тя е моят път на духовното развитие и искрено бих желала да я превърне в част от вашия, ако решите да поемете по него. Предизвикателно е да опознаем себе си и да разкрием частица от таинствата на човека, природата и Вселената. Отношението на хората към природата е отношение към цялата планета и към всеки човек. А да опознаеш себе си, все едно е да опознаеш космоса. Запомнете, че всеки един от нас тъй един голям и необятен космос в себе си и в това, което е. Продължаваме следващия път. Надявам се да ви харесва. Довиждане!